Здравейте, аз съм Надя Христова. Искам сега да ви разкажа за две интересни теми. Едната, разбира се, е магията, а другата ще видим след малко. Никога до сега не е било по-лесно да ни направят магия. Никога вашата и нашата лична сигурност не е била в по-голяма опасност. Учудващо, но е така. А също така никога до сега не сте били по-уязвими от магии, от магиосници или от външни енергоинформационни въздействия. Добре, ще си зададете въпроса защо е така. Какво се е променило? Защото имаме Фейсбук и защото вие сами създавате условия да ви правят магии. И какво могат да ни направят посредством Фейсбук? Отговорът е, че Фейсбук знае много за вас. И защото ние сами споделяме информация там. Знае за всеки един повече, отколкото си представяте. Дори да нямате профил там, това не означава, че Фейсбук не разполага с информация за вас. Знаете ли, че повече от една година моите клиенти в България, и не само в България, и от други страни, почти вече, да кажа, на 99% не ми носят хартиени снимки. И те ми казват, нямате ли Фейсбук? Ей, сега ще му покажем снимката на Гошо. Има ли Гошо магия? Аз имам Фейсбук. И Гошо има, и Сашко има, и Пенчо има. И ако си няма, то някой го е маркирал на обща снимка или е казал нещо за него. До сега не съм имала случай, в който Фейсбук да не ми даде нужната ми информация, за да проверя дали дадено лице има или няма направена магия. Щом аз имам тази информация, щом аз разполагам с достатъчна информация от Фейсбук, значи ли това, че някой злонамерен също има такава информация? Не само това. Фейсбук е създаден за да събира лична, персонална и дори биометрична информация за всеки. При съвременната цифрова фотография колко му е да видите ириса на човек? Ще попитате защо се прави това. Нека да видим какво ще ни покаже създателят на Фейсбук. Alright. Sorry. That's okay. Can you explain what this instant personalization thing was that you did and why you did it and what's the value of it to your users? Maybe I should take off the hoodie. Take off the hood. Go ahead. You all right? Yeah. This is a great moment in internet history. What? All right. What are we gonna do with the mic? Put it on your ear. Alright. Put it on the collar of your t-shirt. You want some? You need some help? No. All right. Mark? Sorry about the... About being quiet, Mark. No, it's... We're not even yelling at you Yeah. yet. We're not going to yell at you. No, of course not. That is a warm hoodie. Yeah. No, it's a thick hoodie. It's a company hoodie. We print our mission on the inside. What? Oh, really? My God, the inside of the hoodie, everybody. Take a moment. What is it? Making the world more open and connected. Oh my God, it's like a secret vault. Look at that, making the world open and connected, stream graph platform, and this weird symbol in the middle that is probably for the Illuminati. Illuminati. Oh, 2010. No, it's 2010. Oh, no. Почти всеки е чувал за илюминати. Ако не, може да намерите повече информация. Някои ще кажат, много важно, че някакво сатанинско общество събира информация за вас. Вие нито ги познавате, нито им навлизате в интересите, дори не вярвате на конспирации и илюминати. По-важното в случая, че създателя на Фейсбук, Марк Зукърбърг, той, създателят, им вярва. Да кажем, че вие сте обикновен човек и сте във Фейсбук, за да се забавлявате, за да видите другите какво правят, да потърсите някой стар съученик, да посръчкате друг и така. Кой се интересува от едно българско момиче или момче решило да си покаже предизвикателните снимчици в нета? Кой събира информация за вас? ЦРУ, ФБР? Според експерти в IT технологиите, Фейсбук е опасна система за обществата. Български специалист Иван Банков твърди, че Фейсбук създава поведенчески профил на всеки, като събира, класифицира и изследва над
1500 параметъра. Тези параметри се попълват от твоето поведение в нета и не само. Те се попълват от поведението на приятели и от приятели на приятели до 4 нива. След четвъртата връзка допирните точки са незначителни. Експерта говори, че Фейсбук прави математически алгоритми да събира достоверна информация за нас по косвени действия на теб и твоите приятели. Как става това? Например, Фейсбук ти изтърсва, виж какво каза Пешо за теб. И ако искаш да го видиш, само отговори на 10 невинни въпросчета. Първо, в кой град живее Гошо? Второ, семейно положение на Мишо. Трето, на колко години е Пенка? И така нататък. Добре, ако не искаш да станеш доносник, може да кажеш, че Гошо живее на Марс. Но това едва ли ще скрие местоположението или местоживеенето на Гошо, защото други 2 или 3 приятели вече са го издали, тъй като те не знаят какво си казал ти. И така, вие нямате никакъв контрол над информацията за вас. Фейсбук събира, складира и продава вашата лична информация. На кого ли? На застрахователи, на банкери, на търговци, на рекламодатели и не на последно място на магьосници. Вие имате Фейсбук, но не забравяйте, че и магьосниците също имат Фейсбук. Вашата информация е достъпна за тях 24 часа в денонощието, от всяка една точка на света. И те могат да вземат каквото им е необходимо, за да направят магия. На вас или на семейството ви. Никога до сега не е било по-лесно да ви се направи магия. Фейсбук отваря вратите на злото. Не, че някога вратите на злото са били затворени, но сега наистина е улеснено до максимум, ако някой желае да навреди на друг човек. А това само по себе си е жестоко. Нека да видим практически какво е необходимо на един магьосник, за да изпълни желанието на поръчителя. Например, за турско-арабската магия е нужно името на жертвата, името на майката или най-добре снимката на човека. Всичко това го има в профила във Фейсбук. Не е трудно да се мотивира ходжа от Родопско селце срещу 400-500 лева да ти побае на снимката на когото си пожелаеш. Не забравяйте, че този ходжа също има профил във Фейсбук. Грузински ходжа. Там дори може да ти излезе и по-евтино. Срещу 50 до 100 евро ще свърши същата работа с няколко клика повече от твоя страна. Нещо по-екзотично, водоритуали, например. Никаква трудност да намериш маг от Африка или от Латинска Америка. Те също имат своите общества, те също имат своите профили във Фейсбук. Дори може на живо по скайп да гледаш как се извършва водоритуала. Но кой ще иска да ти навреди? Ти нямаш врагове и на никой нищо лошо не си направил. Нека обаче да видим малко повече Фейсбук статистика. Практиката ми показва, че много от хората страдат от магии. Именно от такива хора, които искат да върнат миналото назад, за да го променят уж за по-добро. Друга категория хора правят магии, за да задържат някого в настоящето, против неговата воля. С така наречените бели магии. Уж бели магии. Според мен такава категория магии не съществуват. Няма бели, няма добри магии, но това е друга тема.
Да се върнем пак във Фейсбук. Да предположим, че вашата бивша приятелка вижда във Фейсбук щастливото ви настояще. Завистта може да я накара, да я подбутне да направи някакъв вид въздействие. Или чувството, че не е била обичана достатъчно, толкова колкото заслужава. Или се е почувствала пренебрегната тази бивша приятелка. Това са едни доста силни емоции. И те могат да завладеят фантазията, психиката на определен индивид. Стремежа да се раздава справедливост нерядко тласва пренебрегнатите от вашето минало в лапите на злото. А на злото никога не му е било по-лесно да ви навреди. Ние сме си дали всичко необходимо за направата на магия. И дори подстрекаваме хората да ни завиждат, като публикуваме щастливите си снимки в своя профил. А кой всъщност публикува разплаканите си снимки, нали така? При мен идват хора не само които страдат от магии, а и такива, които нямат магии, но търсят разрешение на свой личен проблем. Личните проблеми обаче се задълбочават именно на тези хора, които по-активно използват Фейсбук. Самия Фейсбук влошава техните сърдечни отношения. Измества ги на една такава измислена реалност. И хората като че ли по-малко общуват в реалния си живот. По-често търсят свидетелства във Фейсбук. Дори и за любовта. Те просто заместват реалното общуване, което пък афектира вече именно тяхната връзка. Дали са самотници, Фейсбук, хората не зная, въпреки че те са обградени с много приятели, повечето от които никога не са виждали, едва ли ще видят. Ще попитате, добре, колко голям е размера на Фейсбук епидемията? Авторитетното онлайн издание ClickZ съобщава, че за първото 3-месечие за Фейсбук бележи ръст от 37% и се е прицелил към числото 1 милиард активни потребители. Това е всеки седми жител на планетата. И ако Ванков е прав, че до 4-то ниво се събира информация, то страх ме да си помисля, че сме много близо до тотален контрол над личната ни информация. Скоро изглежда, че няма да има незасегнат човек. Що ми свети хора като дядо Добри имат профил във Фейсбук против своята воля. До тук говоря за Фейсбук, но нека да е ясно, че всичко това се отнася и за останалите социалки. Скоро няма да ни допуснат да си влезем в почтите, в имейлите, в профилите на почти всички сайтове, ако не си дадем телефонния номер. Това означава, че чрез GPS ще могат да знаят къде се намираме във всеки един момент и физически, не само в мрежата. Фейсбук и нета като цяло несъмнено създава една паралелна реалност. Един нов световен ред, който според мен няма да е на политическата карта, а ще е именно в интернет. Мечтание от тъмните сили нов световен ред е самият интернет. Там те са господари и контролират информацията за всички и за всичко. Това, че някой може да ви направи магия, е само един щрих към цялата картина, която никак не е розова. Разбира се, доказано е, че незнанието предпазва от страхове и някак си ти е по-год да не мислиш за лоши работи. Едно дете току-що проходило не знае, че печката пари и не се страхува от нея.
То не знае, че ако стъпи по-напред от стъпалото, може да падне и да се удари. Да, то е защитено от страхове и си живее щастливо, докато не се случи. В този смисъл добрата новина е, че не всички деца се парят на печката, защото нямат такава вкъщи или ще се намери някоя баба, която да го предпази в последния момент. И не всяко дете пада по стълбите, например, защото ползва асансьор и едно дете на 4 баби и дядовци, но гаранция няма, че незнанието го пази. И така, това беше моето виждане за Фейсбук. Аз няма да си изтрия там профила, защото ми трябва за моята работа, защото всеки ден идват при мен различни хора, търсят помощ, както за себе си, така и за други хора. А онези други хора са във Фейсбук и търсят помощ. Аз съм Надя Христова, професионално срещу магията. Ако имате коментари и въпроси, оставете ги отдолу под това видео.